Римската баня е ценен паметник на културата, който се намира в центъра на Добрич, но с години беше занемарен и неподдържан. От общината съобщиха, че е почистен и вече могат да се видят останките от обекта, който е част от древната история на Добруджа. Датиран е 3-4 век. Проучване 60-те години от Любка Бобчева и е минал няколко етапа на реставрация. На съжаление, в момента отново има нужда от такава. Ние се стараем да поддържаме обекта в добро състояние, но то не зависи само от нас. Освен това се изискват средства, каквито за обект с местно значение не се отпускат. А за кандидатстването за статут от по-висок клас се изисква и много време. Не, по принцип, ако искаме да стане нещо там и да има някаква стойност за града и изобщо, е свързано с сериозно финансиране. Отново сериозното финансиране е с запаметите с национално световно значение. Така че тук нещата са малко по-трудни. Периода, когато е функционирала банята, Добруджа е била част от Римската империя като провинция Скития. Запазената мраморна облицовка напомня за грандиозна и изискана постройка. Община Добрич за пореден път апелира към гражданите да опазват и ценят нашето историческо богатство.